Знаете ли, днеска е 3 март. Много хора слагат снимки, че е 3 март, веят българското знаме. Обаче много от тях веят българското знаме единствено и само по време на празници. Много хора ги е срам да си сложат българското знаме. Било на колата, било на прозореца, защото е много селско. Да, чувал съм такива фрази. Много селско е. Защото на къщата има такова знаме. Веднъж не ми каза, братле, не е малко селско. Да е селско да сложиш българското знаме. Веем на празници само български знамена, обаче пък мразим всичко българско. Мразим си спортистите. Примерно, брат Пулев бил селянин, бил глупак. Мразим си изпълнителите. Сега, нали Дара отива на Евровизия, отдолу в официалния тикток на Евровизия чужденци я хвалят. Страхотна песен. Само на българи отдолу коментари, отдолу ужас, за нищо не става. Бедни души, не знам. Аз па ще пия обаче кафе от тия на тренировка. Оставам хората да мразят всичко българско и родно, аз пък обичам всичко българско и родно. Да ви кажа честно, абсолютно всичко българско обичам. Дори и лошите неща ги обичам. Вижте света, вижте света. Погледнете войни навсякъде. Ние сме благословени, имаме невероятна земя. На невероятно място сме. Всичко имаме. Само малко мозък на много от вас ви трябва. Иначе така е. Отивам да тренирам.